Ден 17. 8 и 10. След два дни скандали, днес май ще е по-спокойно в къщата на Big Brother. Докторе, добро утро, докторе. Добро утро. Как сте? Добро. Ядем се. Щома се надигна пебълс от легото на хубава музика. Бързам, няма време за в деня на мисията, не ми хареса. И на мен бързам, няма време, да, и Васил Найденов и нещо такова. Картинна галерия, ще направим вход. Това е на мен нещо ми харесва. Игрите, хубаво, така всичките творения. Докторе, то сход, аз имам само 5 лева, тече. Здравко ще издялка. А, доктора, мен вчера ме сръбеше десната ръка и ми казаха, че шел съм да взимам пари. Викам, само доктор има 5 лева, освен да му ги взема. Давам ти ги. Нали? Подарявам ти ги. Не, ще прехвърляме колко сръбат ръцете. Абсолютно. Да не ма фалове. Да, да, добра идея. Обаче съм забелязал вас, че дните на мисията, музиката има общо със самата мисия, тъй, че бързам, нямам време. А зависи, може и да е за новия човек, откъде да знаеш. Може. Нещо. Човек, в деня на военната мисия, какъв... Абе, не знам, когато съм на Big Brother, беше леко, леко нервен. Леко унил. Та-да-да. Велик, велик, велик. Браво. Хоро, марш! Къде 8:40. Алиджан играе за грижа за Амелия. Жени се пак моладе. Говорихме с нощта за Амелия. Сериозно? Ако прецениш, че е разумно да отдалиш няколко лафа. Смисъл? И де да дам, потиска си адски. Аз загубих тази възможност да говоря. Смятате, че е по-добре. Най-добре ти. Еми, аз какво да... Абе, то няма какво да кажеш в такъв случай, ама... Аз съм... Малко съм общувал общо за деца с нея. Та, да, общите приказки от цъпта на... Аз не мисля, че съм много добър. ...при сиротата. Няма нищо страшно, нищо не е, нали? Ама ще видим как се развия днес къде тя. Да. Се ще стъпи на нещо това в един момент и ще спре да потъва. Това е странно. Не мога да изявам така функция, разбираш? Аз... Ако иска да говоря с психолога... Защото... Здравко вика. Тя вика, не. За такъв експеримент тя почва от 3 дена, има да издържиш, се откажи тя. Аз викам, Здравко, не така, защото тогава всички ти излизаме на пангара на зрители, защото... Но и, те сега изкараха тия с по 3 гласа най-вероятно. Да. Трите. Всички останали сега, тия дето имат по 2, всичките ще отидат и те там. Викам, не дай така да говориш, защото какви... А, верно бе. Здравейте за пореден път. Намираме се пред прага на къщата на Big Brother. Съквартирантите вътре са пред прага на абсолютно ново предизвикателство. Те вероятно са се събудили, дори сигурно посягат към чашата с утрешно кафе. И след малко ще се срещнат с поредния участник в шоуто. Димитър вече е в историята. Вижте с кого ще ви запознаем сега. Значи не мисля, че се предснявам от камерите. Мога да кажа, че откакто живея от 3 години, се не намирам време да си сложа пердетата и моите съседи са постоянно в един малък Big Brother. Тихомир от малък е под влиянието на големия брат. Той не е от сега. За него големия брат е нещо велико. Той винаги се е стремял към него. Просто е човек на предизвикателствата и представям си като вземе 200 000 и как ще го чакаме отпреде и
оттам дигаме на някъде и почваме да купомясваме. То ще е зимата, предполагам, ще е някъде по островите. Вече 20 години сме най-добри приятели. Мога да кажа за него, че е много умен, интелигентен. Знае какво иска и най-вече знае как да го постигне. Ще пусна тези стотинки тук. Това е Боб Ганеша. Той ще ми помага да спечелва в Big Brother. Тихо ми е даде идея да направим един индийски ресторант. И така и започнахме. Това беше преди малко повече от 2 години. Решихме и го направихме. Двамата имахме голямо желание, тъй като сме големи почитатели на индийската кухня. Моя шеф изстрели Big Brother. Убеден съм, че ще спечели в Big Brother. Ще си искаме палци за него. Успех! Къщата със сигурност ще взема ето това. Имам доста интересен начин на живот и искам да ви го покажа. Здрасти, Тихо, добре дошъл. Първият ми въпрос към теб ще бъде като към зрител на предаването. Гледаш ли го? Гледам го, да. Почти всичките предавания изгледах. Харесва ли ти? Да, определено. Как се виждаш вече като участник? Ти имаш уникалния шанс да познаваш хората, които са вътре в къщата. Как ти се струват? Ми, все още съм изпълнен с всякакви усещания и съм супер изненадан от това, което ми се случва, но гледам напред, съм ентусиазиран и пълен с очаквания. Личат ти всички усещания, между другото. Кажи, кого харесваш? Има ли някой, който ти е много симпатичен? Еми, предполагам, че с Найден ще се разбирам най-добре. А някой, който те притеснява, някой, който ти е сериозен конкурент и към който вече имаш даже изградена стратегия? Не съм мислил по този въпрос. Все пак личният контакт е най-важното и ще изчакам до тогава. Честно, не си помислил, ето този е мой конкурент и мога да го преборя по този начин. Определено съм. Според мен ме лъжиш. Не. Добре, ние ще разберем при всички случаи. Пожелавам ти успех. Пожелавам ти да си прекараш страхотно в тази компания и да се представиш блестящо. Добър ден! Здравейте! Здрасти! Извинявай, ти така ни... Ти така ни не намираш малко домашна обстановка. Но си обетници. Айде, толкова! Диви, дица си! Искаш ли кафе? Еми... За добра душа. Или дай кафе? Това ще те почерпим, бе. Нашата... Още нищо не знам. С какво можем да те почерпим, бе? Шах ли е това? Имаме си носа квартирант. Чай да ги видя. Ма не казаха нищо, направо човека влезе, де? Да, аз си парех легене, поня. Там съм с тя, Здрасти. Здрасти. Имаш ли микрофон? Супер. Имам всичко. Здрасти. Колко странно. На вас не бихте. Имаме си гости по... Да, бе, да. Не сме виждали чуж човек от... Т.е. друг човек от... Цигари носи си? Е. Добре, най-добре. Ай, готово. Некъв студ почна да става. Студена навън, като даже много топо, не мога да спи нощно време. Ние вчера цял вечер си говорихме, какъв ли ще бъдеш? Крайна сметка. Дай се седаме тук. Сядай, чакай, извадя от тайния склад някоя друга бисквита за закуска.
Влисна ли са чорапи? Аз моите ги събрах вчера. А за харта, къде е? Имаме си един буркан тук, където си написали, че е захар, да знаеш. Ти не си закусвал. Викам, ще направя церемония. Че има една каса уиски, оная каса. Оная каса, също така. Едно, много оранжка. Ти от къде знаеш колко ще са? Очень интересно. От София ли си? Кво имаш право да ни казваш и какво нямаш, да знаеш, какво те питам? Нищо. Нищо няма право да ни казваш. Най-добре. Кой стана президент на щатите, можеш ли да кажеш? Не, не. Не можеш ли, абсолютно ни такива работи. Нали ти кам, по-време питайте да не се. Все едно, че... А да готвиш можеш ли? А чакай сега, тук има една болна тема. Мога спагети. Може да готвиш спагети. Яйца. А от нищо можеш ли да готвиш нещо? Защо станахме нищо 6 човека, които могат да ги гледали го? Шоуто, мисля, да, предполагам, че си го гледам. Колко пъти на ден го излъчиш? Можеш ли да кажеш? Не, не можеш. Е, вие по-добре да разпитам. Обаче не го са го направили. Защото му е удобно. Фонда, те всичко. Ние тук сме като... Си го паза и за довечер. Ние тук са... Е, той ще бъде мега разочарована. Няма да има живо предаване. Да има живо шоу. Ах, да му се бъде. Не бе, отиди ги събудим се, представи да видиш за какво става. Да, да видиш как... Ако не изпоклата, леглата те пана. Мел ще каже, какво става? Ти кой си да спи? Я чакай, да искам да го гледам, няма да се спусна. Тук е, тук е, да. Имаме гости! Може ли си кажеш? Виж, кой е Петровска гледа. Е, аз тия съм. Много удобно. Лики кърче Петрова, Мико. Не, ма тя се... Знаеш какво направи с трета, бе? Има ни ресторант на Раковска. Ресторант да не можеш да готвиш, готвиш браво, бе. Еми, не мога, бе. Не, бе, спагети мога, Раковска, ма съм... чакай сега на халните софианци, на Раковска... Що? Тач Махал. Да. Знаеш? Да. Е, това? Така ли? Да. Едва ти аз го изтрях, така го изтрях в тъмното. А какъв е този ресторант? Индийски. Индийски. А, ти за това не можеш да готвиш. Мога да гадам само милят някакви въпроси, такива да му задам. Какво става сега? Гледам се. Не, кажи сериозно, за дивана, наистина ли го показаха това? Е, той откъде ще знае за дивана иначе? Нищо не знае. Мане, следващия път как ще се напие, не дивана. Ще ми показват те. Що може не знае, че си повръща на дивана сега? Да, от къде да знае? Просто се даде дивана с... С мозайката. Какво е здраво? Колко хляво имаш да измесиш още докато заличиш той петно? С жабите ги дали ли това? Не. Обаче той е гнуслив. И ако бил тук, той няма да хване жаба. А, няма. С пръдните на микрофона ли дали? Явно си го гледал. По-скоро го е слушал. Добре, кажи, че вчера започва си мях така зверски. А, не, ние се. Джани, се чуваш чак в нашата спалня. Верно ли? Аз се бях там. Да. Много сте удобни. А вие за какво се смеехте? И вие се чувахте чак там? Ние сме се смяли. Някой крещия? Плачехме. Защо? От мъка. О, загубихте мила приятелка, за това ли? Единайсет и 40. Найден и Зара подготвят номер на Тихомир за добре дошъл. Да му направим някакво постановки след това, ако заспи. Да. Някои различни вида манби, примерно обръщане на душелка. О, Ан, ти си пушка! Какво ще кажеш? Ще му стане гот, нали? Да, ама мен ми изглежда че готчин чип тук. В смисъл не е някакъв серен нещо такова. Да. Аз споделих с Big Brother, че се надявам да е някакъв откачен някъде. Да. Обаче май не е чак така.
Ще го протакваме? Да. Аз съм... Съп се сетиш. Много хляво. Аз се спирам хората. Може да. Или чешиш, изчакай малко, ще видя нещо друго. Колко че съм? Прилича на 12. На към 12 ми прилича. Няма. Значи, бъдят ни в 8. Да. Та сутрин бориха ли? Само такова чуваш и лол, поставам, после вече свикваш и... Но какво е това, което виси? Кое е това? Това ми е джоба и... Аптечката? И аптечката, да. Ма той има и кръст. Да, то си истинска аптечка. Си болна. След. Сутрин ли? Аз се буда лесно, да знам. А, ще свикнеш. А, чакай, не, бача. Верег на базара. Я ще чакам така за тъй. С какво? С малко дичка. Какво ще кажеш? Веднага ли? Ми, чакай. Абе, тъпо закус. Горе дало, горе дало през 2 часа, защото не може да се контролира, не знаеш за колко време е минало. Сега няма да може да го, защото тя изисква да се задържи човек няколко часа на место. Да. Си допуши ти карате, каза го. Какво? Ще стане. А, казах, такова да мекнахме за картофите, че трябва да се днесат, обаче го чакам да сливкам на цигарата. Ще му кажа, хайде, само че аз ако евентуално ще мина първа. Ще бъде първи премиера там. Сега да го затваря щата. Не, аз дали ще тръгнала там, защото сте дълго време. Да, правим. Знам ли? Часа. Време е за новата седмична мисия. Има ли липси? Чакай, чакай, само да ви кинете. Чакай. Айде, тази игра скърши. Ще чува мисията. Виждали се? Момичета, прибирайте се бързо! Ай, сега пак казваш и ги спят. Няма да е казваш. Миналата седмица не сме имали казвости. Ай, да! Ще се погодава! Какво се радваш толкова? Какво се радваш толкова? 6, 8, 10, 12. Всички ли? Седмична мисия 3. Опознай другарчето. Е,
Аз го казах вчера! Опознай другарчето! Скъпи са квартиранти, тази седмица Big Brother ще провери колко добре се познавате помежду си. Разполагате с 3 дни до неделя на обяд, за да говорите помежду си за всичко, да признаете най-съкровените си тайни и да запомните отговорите на всички останали съквартиранти. Абсолютно забранено е да се опитвате да си записвате отговорите по какъвто и да било начин. Трябва да запомните подробностите за всички останали съквартиранти на изус. В противен случай мисията ще се смята за неизпълнена. В неделя Big Brother ще проведе изпита на тема «Опознай другарчето». Въпросите в този изпит ще бъдат избрани от въпросите, които всички вие сте попълнили в анкетните карти преди да влезете в къщата. За верни ще бъдат приемани отговорите, които сте написали там. Изпита ще протече последния начин. Всеки от вас ще влезе в изповеданията, където Big Brother ще му зададе по 2 въпроса, свързани с другите съквартиранти. Имате право общо на 3 грешки. Като група трябва да отговорите правилно на 21 въпроса. Разполагате с 1 час, за да решите какъв процент от седмичния си бюджет ще заложите. Можете да заложите между 20 и 100%. След 1 час Big Brother ще извика някой от вас в изповеданията, за да съобщи какъв е залога. Не, аз не си спомням какво съм ти хотела. Тази, която хотела ли? Да направим някои неща. Първо да се сетим въпросите. Точно, колкото повече въпроси се сетим, толкова по-лесно ще стане и всеки отговаря на тях. После да се сетим на отговорите си и най-лесно ще стане, ако сме общо на едно място и си ги задаваме отговорите. Хубавото беше, ако бяха дали анкетните карти само с въпросите, че не Не, не, да дайте да видим колко ще заложиме. О, много 20%. Не може да се сетим всичките въпроси. Според мен не повече от 20. Това са 60 лева, които спокойно да се лишим от тях. Ще остават 240, това са 8 бутилки ракия и останалото. Чакай малко, топът бюджет ще бъде с 25 лева по-малко. Защо? Защото понеделник един излиза. Е, добре, хубаво. Един излиза понеделник. 275 лева. Добре ли? 20% от 275 са 50. 14:10. Съквартирантите са предпазливи в залога си. Моля Стойка да се яви в изповедаване. Да кажеш на себе. Колко беше? 20. Най-малки. Да ни кажа 50. Ти пробвай с 10. Пък се там качи 20. Пазели как се наплюсках? Не е човешко. Не знам. Е, сега вече не изкараха кирилите риси. Здравей, Стойка. Готова ли си с решението си? С кое решение? За процентите? Да. Или някакво мое лично? Значи, залагаме 20% от бюджета. Само 20? Само. Защото... е много трудно да запомниш на 12 човека най-вече конкретните дати. Примерно, кой кога е роден и някакви такива подробности. Просто мисията, ако Big Brother ни помогне, е загубен още от сега. Часа. Съквартирантите започват да се опознават. Какъв ли е любимият цвят на Силвия Александра? О, пелоскоп си дебеличка. Да, доста напълнят. Да, да. Глупости от началото беше така. Бях, но не толкова. Б***и, фото си заклеваш. Бор магазин, колко се заклеваш, какво се заклеваш. Положи за стол. Те стена, 12-13. Емулет ми 3... Толкова? 12-13. Колко връзки е? Той имаш колко връзки си имал? Колко интимни партньори? Имал съм 3 сериозни... Въпросът беше точно така, с колко мъже чертичка жени си спал. Значи колко връзки, колко секс партньори интимни? 12. Кажи, докторе, кажи. О-о-о-о! Да. Доктор е минал 10-те пръста. Симулетни и 3 сериозни. Общо? 15. А мъже? Ами... Ето, още не. Минус 2 поне. Все още кажи не. Ти ми броиш ли го? Аз ако така ги броя и жените... Третия въпрос, с колко партньори си правил секс? Двама съм писала аз. Двама съм писала. Двама съм писала. Ужас. Аз първам с колко на купли. С колко до обяд. Ти? Аз ще пръскаш ти. Аз съм написал 11 различни плюс 9 проститутки равно на 20. И моята е сметка, така, тия плюс тия.
много ясен. Да, да, пам, да, кажи ти. 40 плюс 40. Как 40 плюс 40? 40... Да. 40 жрици. Жени плюс 40 проститутки, така ли? Но те те са, че един шпал, няма толкова, да ни питат толкова... сложните неща, бъдете сигурни. Цветове. Аз имам новицата, има знак по писах. Аз сега вече не си спомням какво написах. Дали има? Айде. Имаше. Какъв въпрос? За цветовете имаше. Първата анкета и каква, по интернет. Какъв цвят кола искате да имате? Аз черен. Метализе, писах аз. Аз написах електрик. Метализе не е цвят, бе. Не, метализе ми... Бронзов. Не бронзов, не. Металик. Металик нещо такова. Това не е цвят. Има жълт металик, син металик, червен металик. Сив. Ти така не писа? Сив металик или само май металик? Това писа. Сив металик писах. Аз не помня. Значи, метализе на... сигурно съм писала, мале. Е, е, много пък важно. Не, не се спомня. Моята водата. Мисля, че и че високо. Водата? Моите пълховете си. На вода, какво не плуваш? То приморско има яхта. Даже се гмуркам и затова е така, искам как си спа да умра, за да не тежа на никой. Искам да умра като дядо ми в съня си, а не крещейки като пътниците в колата му. Нали? добре, бе. и 10. Номинирани жени обсъждат номинирани жени. Аз имам някакво мнение, кой ще е. За някакво да е, просто си мисля, че ме е много жени от някакво. И аз си мисля, обаче не мога да го разсудя. Да, но се надявам да е тази човек, защото ми е гледно дръзнител. И ви дам една всички дни. Кой? Надявам се и на зрителите да имам дръзнител. Да, даже го осъзнах след вече, след номинациите. Да. Друга страна, ако омразвам на всички ни, всеки седмица ще номинирам и всеки седмица ще ме стей. Преди, че ние сме две тук така и... Кое? Кой беше друг? Не, всъщност, знаеш какво е много важно? Как е изкарна, каква смутина е изкарна? Да. Да, разбираш ли? Ако са и дадени пет нервни кризи, мисля, че няма да бъде симпатични. Много е... Аз говорих за друг човек. Аз по смисъл, аз не знам кой ми е достатъчно друг човек. Другия човек също, за който говориш е така, нали? Не знам, просто не иска лъжата и това, бе. Просто не знам, не можех да стоя повече на махта, защото ще я западна с стола. На кое е това? На лицемерието и лъжата. Нали помниш, преди някъде около 15 път сме го обсъждали това, всеки път става въпрос за анкета, всеки път се възика ли с това мраза лъжата и не обичам. Да, да, да. Лицемерието беше под сорта и си сладаш, ама аз това съм написала, мраза лъжата. Това е което просто му се круши. Да, но всъщност затвърди вече и наученото. Да, не и отива страшно много да го кажа това нещо, но... На мен другия ми е по-голям дръзник. Всъщност, и двамата си много голям дръзник. Не знам, но мен не. Мен Ани не ме дразни, но потиска страшно много с... Не, мен до някъде ми е жал за нея, защото я разбирам. Не ме дразни, честно да ви кажа, не ме дразни. Гроши, искаш ли да... Това момиче Силвия Александра нещо ме дразни, е така. Искаш ли да ми помагаш да потероризирам малко? В смисъл, като е заспала, е такова... Ще отидем, ще ни направим някакво номерче. Друг път пак, а? Само да ми се действаш, защото за някои неща ще ми трябва помощник, разбираш. Да, да. Искам да се сдувата по така. Знаеш, че нямаш ядове. А как говори гадно, братче? С някакъв диалект и някакво такова дразнещо говорче. Това не е диалект, бе. Това сега е от гръцки. Акцент, бе. И акцент и диалект има, извиня. И двете едновременно има, братче. Какъв акцент? И акцент и диалект, братче. Ама не мога да спори, знаеш какво викане беше тук. Не бяха разделили на червена синя армия и събрах спалните три жени, три мъже. И ние с Джани тогава. Какво точно беше и казал, че това е диалект? Каза, че аз нямам диалект. Не мога да убедиш, че тя има диалект. Това вика ми от гръцки. Сигурно така си мисля. Нямам диалект.
Да, не, също не, както няма, няма и речник. А, речник, че няма, няма. В 17 часа Силвия Александра, Стойка и Маргарита се опитват да се опознаят. Че ние двете сме си говорили, нали, какво сме си говорили, какви въпроси сме си издавали и такъв въпрос ще издат. Най-големият ти провал, моя най-голям провал съм писала, че ми е училище. Аз брака ми. Ти брака ти? Училището? Да. Ми аз не съм писала нищо, де да знам. Най-голям провал не съм имала, голям провал нещо. Не съм писала. Добре, кажи какъв ти е примерно... Сега ти може да не си писала, ма кажи сега какво мислиш, какъв ти най-големият провал. Не се сещам. Това, което е написала, трябва да е. Защото да? Ще го сравняват с отговорите. Да, но тя ако няма никакъв отговор. Значи казваш няма. Ми няма, не съм писала провал. До сега голям провал, не съм имала нещо. И както това на обществено място да си спадали в най-срамното положение, което си спадали. Какво е ексибиционизъм? Аз съм писала, не знам. Аз съм написала показване на интимни голи части на публично място. Това е точно. А пък аз мислях, че са извъртени неща. Не. И писах, мисля, че всеки го знае какво означава. Не. Аз мисля, че е това. Показване на голи части от тялото, интимни, на публично място. Това е ексибиционизъм. Аз пак нищо не съм писала. Мислих да ми идва периода на публично място, не ми е идвал. Умрях от срам. Да съм падала, не съм падала. Айде де, защото свитих, че майка ми много пъти тъй мога падни на улицата, защото тя съм пролив с краката и падала. Добре, кажи ми, майка ти, каква е мечтата ти? Ти да пътешестваш. Не, да живея на Слънчев екзотичен. А, да, Слънчев екзотичен. Да. И мечти ли сме писали? Да, каква е мечтата ти? Чета, знам, съм добре, аз си место. Място, каква мечта това имаш? Какво си написала? Какво си написал? Каква мечта имаш? Писах. Май това писах. Майка ми да е добре и семейство, нещо такова. Оле, това не го помня. Защо аз нямам някаква мечта, която аз съм писала да победи в Big Brother. Че това ми е мечтата, да. Аз не. От какво се страхуваш? Да, това го знаем. Аз съм писала, че страхувам да ни напълне повече от това, да знаете. За комплекси ви казах. За комплекси, че не ме продължават лесно. Да, аз съм писала, че не си харесвам това. Аз гърдите. Тялото. Аз гърдите съм написала. Ти? Кое? Марго, ти кое? Гърдите. Какво не харесваш от себе си? Мечта. Какво писах за мечта? Не. Чакай сега. За комплекс съм написала гърдите, а за другото съм... Не си спомням какво съм писала. Ах... Две неща написах. Оли, не си спомням какво съм писала. И аз не мога да си спомня. Две неща написах, знам, че две неща писах, защото допълних във физиката си. Да намеря под... За мъж ли писах нещо? Това не го знам. Не мога сега да се сетя. Така, аз нямам. Това мечта. Майка ми да е добре. Това е мечтата на мен. Като каква се описваш? Кога сте плакали за последен път? Симпатична... И плачете ли често? Или нещо такова беше? Симпатична и чаровна пичка. Така съм писала. За кое? За себе си. Как се описвате? Аз нежна, чувствителна, любвеобилна. Много са. Не е чувствително любви. Злопаметна и егоистична. Не е чувствително любви. Обилна, злопаметна и егоистка. Да. Осемнайсет часа. Стойка и Анелия си разменят любезности в изповедалнята. Намесва се и новият съквартирант. Как съм напълняла. Добър вечер! Добър вечер, Стойка. Здравей. Как се чувстваш? Добре, обаче според мен тази мисия по най-простата причина е неизпълнима, защото когато задаваш на Неля въпроси, тя не отговаря. Така че не знам как се процедира. Поне можем да се опитаме, не че е толкова важно кой е спал и там разните от кво гъгнус. Едва ли някой чак толкова го интересува за другия. Обаче може да се опитаме да запомним най-яките и най-оригиналните отговори.
Но когато някой от съквартиранчите отказва и ти казва какъв е смисъл да отговарям на този въпрос, след като мисията няма да бъде изпълнена, аз как да му изтегла думите с ченгел от устата? Саботаж? Пълен. Плюс това и всички са много скептично настроени към мисията и ни им пука дали ще се спечели или не. Така че сигурно не очаква провал отново. Пък ме ми се иска да пробваме. Какви са първите ти впечатления от новия съквартирант? Такъв обикновен човек ми се струва. Не знам, не съм много впечатлена от него, но е добър. Симпатичен, симпатяга. Ще видим. То в началото, като влезнахме, всички ми се струваха много симпатични и след около 2-3 дена започнаха така да никнат и ни рога, да се спадат в ини истерии. Защото повечето от хората в къщата не могат да запомнят как се казват, камо ли да запомнят нещо за другия. Никой не е заинтересован, няма организация, всеки прави каквото си иска, никой не го е грижа за нищо. За всяка мисия трябва тактика. След като нямаме тактика, ние сме като армия без генерал. Защо се примиряваш това положение? Защото всички тук са фалшиви за това. Всички до един. Няма един човек, на който да се доверя. С кой да говоря? Виждаш какво става. Когато на един не му изнася, друг идва при мен да се оплаква, не му го казва в лицето. А след това му се шушука и му се хили зад гърба. Аз нито съм тук падари, нито съм дошла да окрутявам страстите на хората. Аз също си имам нерви, също си имам причини да си пазя нервите. Аз имам две деца извън тази къща, за които трябва да изляза в психически и физически нормално състояние от тази къща. Всички са лицемерни. И сега какво? Остава да тръгна тук да ги организирам за тия въпроси. Знаеш колко ме интересува? Дали ще се спечели мисията или не? Нямам никакво желание да се спечели тази мисия. За да кажат, после пак, че аз съм най-лошата, че тук съм ги юркала, съм ги претеснявала, съм... Що не кажеш на Стойка? Виж колко устата, как хубаво се справя, колко е талантлива. Нека да отиде да организира нещата. Какви са първите ти впечатления от новия съквартирант? То от стратегията на Стойка да му се залепи на главата, човек не може да го опознае. Какви са ми впечатлението? Човека седи мирен на дивана, Стойка още малко ще му седна на главата. От страх да не би някой друг да се заприказва с него. Може би тия дни, ако го остави да подиша малко така, да се поразходи, да направи две крачки из къщата, ще имам възможност насаме да си кажа 2-3 приказки с него тайно, без да ме види никой, да го се опитам да го позная. Какво мислиш за първата седмична мисия? Много трудно изпълнима, почти невъзможно. Защо? Според мен ще бъде саботирана отвътре. Кои хора според теб ще саботират мисията отвътре? Мисля, че Силвия, Александър и Анелия им е доста притеснило да отговарят на интимни въпроси, свързани с секса. Часа. Силвия Александра разказва за семейните си ценности. Последният въпрос какъв беше? Къщата ми. Какво беше проблема? Това не е семейна ценност. Няма, това ми е семейната ценност. Не, няма. Не, имаше три семейни предмета, ценности, да ги подредите за първо, второ, трето. Не предмет ценности, семейни ценности се добиват в преносен смисъл. Не е материални предмети. Ами няма семейни. Какви семейни ценности? Което семейство? Ами аз съм го написал на друг въпрос. Точно това е въпросът за семейните ценности. На въпроса мастурбирате ли написала за семейните ценности, например? Как на друг въпрос? Да ви пишете по-хубаво въпросите. Ма така ли написана? Дали мастурбирате и тя писала с майка ми?
Здравко за майка ми няма да говориш. Аз така с брат си написала. Чули какво ти казвам? Ма така ли си написала? С гроши си скарах оня ден и после дойде и ми каза извинявай, защото разбрах за какво стана въпрос. Моля те се. Добре, какво пише, какво написа за семейните ценности? Тя каже. Нещо не съм писала. Кръстът на кое? 22:30. Тихомир май няма да е нито тих, нито мирен. Ау! Става тиква, но си играят болят. Знам какво направя кегли. Стават от тубите. От тубите? Да. Аре. Ще събереме ли 10? Това да пиваш. Аре. Но те 10 ли са? 10. Няма пръсти, ама. Нещо леко ще бухаме, само не щупаме. Няма какво ще правите, бе? Ще я пърдим. Стига, че що яден има вътре. То вече е трубничко. Не, бърках се дали е... Не знам, защо реших, че не успеш, си кратко накрая написана, пък то се случва. Аз просто. Не. Там лампа. Продължаваш от тея някъде, не от там. Защото те ще направим от всякъде. Ти е пели искаш да изчанчам правилата. О, добър изстрел. Браво, бе. Пет. И как ще повторя, нали? Може да се повтарят думи. Да. Добър си, бе. На къде? Фея може. Това е се. Добре. Фес. Аз ще направя роб. Седем. Седем. That's cool. По колко пъти? По 10. Съквартирантите опознават ерогенните зони на другарчето. Какво се случи под завивките на Силвия, Александра и Здравко? Кои от обитателите на къщата са почитатели на платената любов? Гледайте тази вечер от 23 часа нецензурираната версия на Big Brother по Нова телевизия. Резултатите до момента са: против Анелия са гласували 34% от хората, против Стойка 27%, против Силвия 18%, против Мел 20%. Гласуването продължава до понеделник. On the moon.